Здравейте, вибоксери, аз съм Тайрадон15 и сега плейкам серия сам. Тук е Металманяка с мене, обаче не съм сигурен дали го чувате, все пак каже нещо. И да, той казва здрасти, и аз трябва да си махнем звука от играта, само да ги избием тия. Той след малко ще влезне. Значи играеме с безкрайни патрони, защото сме слаби. Ние защо? Аре бе, аре мрете бе. Топ такъв си. Така защитай ме, докато... Забравих какво ще я направим. Да си махнем звука. Мастер волуме. Аре де. Така. Стой! Така. Я кажи нещо. Така. Добре, аре. Аре, идва, я почваме тук ги младе. Опа! Вещите. Опа, куче. Опа, помяри, много са. Така. Не. Мри бе, вещите. Мри бе, защото аз така реших бе. Аре. Тук да чакаме то сега ни. Опа! Това е много петър, бе. Какво? Много кучета. Досадно е, ама. Аз ги бием с лузитата. Там фото са. Сега то от тук трябва да дойде и да... Опа! Бик! Опа! То па само патронки. Ние, защото нали сме много силни и сме с безкрай. Да. Опа! Млати с ракетките. Как ги убих? Значи ще минем примерно това ниво и опа! И ще приключваме. Защото не искам клипа да става 2 години и 300 гигабайта. Къде си бе, човек? Аре бе! Идвай, продължавай по ключа. Нагоре се качи. Ау, къде? Ома. Качи се по ключа, бе. Добре, бе, човек. Да, видяхте. Млати. Опа. Стой, ще демонстрирам професионализъм с... Опа! Узитата! Пък е... Мри бе! Овца. Опа! Значи тая... Омага, аз ще умре. Аз съм на 103 кръв. Аз съм на 9 кръв. И сега тук като стане мелето, направо, че ме направят лут. Почвам... То големия го почвам с ракетки. Да, го тепах. Не, аз го тепах с ракетката. Не е верно, аз съм си. Не е верно, аз го разпърчусах с ракетката. Не е верно, той беше червен и аз го стрелнах един пъти той. Той беше червен и аз го разпърчусах с ракетката. Ето така. Това вече аз го виж. Той идва то големия. Това не. Омага, аз съм на 3 кръв. Нема, уби ме. Стой да те увеличим, да не би да не се чуваш. Аз имам 2 живота. Така па шуми. Опа!
Айде, мрите, копеле. А, така. О, кръв. Да влезнем в дупката и сигурно ще спираме така. Идвай насам. Трябва да избиеме тия малките. Къде си? Ето като тия, къде трябва да ги избиеме. Уе, лоя. Екстра лайф. Ай, ще. А, така. Остана още едно. Опа. Сега идва мамчето. Там, тега. Това е нещо. Фърлята. О! Та, как ми фърли, не е истина просто. Не ме фърли. И тебе. Стой сега, като взем клечката мини пред мене. Да, бе, да. Защото има едни изроди. А те ми си Минавай пред мен. Там има изроди. Къде си? А, да. А, не. Тя тук няма миниш. Аре бе, минавай бе. А тук няма миниш. Ох бе, не натам бе. Нали ти то бе, човек? Ма откъдето дойдохме оттам. Защо да се връщам? Защото така. Ела, тук има един изрод, убий го. Къде ми човек? Къде, Сета, о! Къде? Аре, избий го, аз отивам да запалим TNT-то. Значи ти не мога да се качиш. Аре, сега че си паскаме клечката. Качи се горе. Земя. Ами бе. Земалия. Аха. Аз попадна. Стой, аз сега че се качам. Ти се качи. Развалихме работата. Сей горе, аз ще ходим да взем много. Какви сте мухи? Малдозно. Аз па я бутнах. Аре бе, спаункай се бе. Така. Аз па я фърлих. Идеално. Сега идеално съм я фанал. Как го запали бе? Не си. Как не си? Ясно. Стой. Айде. Бе. Опа! Къде е той? Тока! Глиган! Прасе! Смлатих го почти. Аре, аз влизам. Аз го... Чакай! Тия не мога разберем дали можем да ги убием или трябва спринт да минавам. Аре, аз минавам спринт. Боже. Омага! Топки! Жит! Кое е това оръжие? Омага, аз съм убих човек. И то без да искам по едно и другото. Бегай! Бегай, само латим тука всичко с ракетките. Опа. Опа, арма. Млатим с ракети споко. Спокоен съм бе, аз мога. Тук. Опа!
Леле, как умрех, жалко. Това отзад лицето. Опа! Топка. Аре, бебе. Стой ги минем тия. Обаче сега не ми лага. Като вчера. О, тук имаше, опа! Тук мислех, че имаше бос някакъв. Мислим, че имаше една огромна пчела тук. Опа! Обаче спешно ми трябва екстра лайф. Аз имам само един живот. И аз имам само един. Опа! Опа! С тия ракети обаче пак ще се самоубием. Такова чувство имам. Глиган! 2 са. И вещици. Би вещиците, аз съм по глиганите. Ма те май не ни атакуват. Да. Опа! Топа ме атакува. Кръв. Уя! Опа, почнаха да ме атакуват май. Аре, идвай да млатиме тука. Опа, а не. Не, вижте всички виждате си на моментите. Опа. Ма, те глиганите минават от тука и аз не мога... Опа. Аре, тука това ниво, че избиваме, па че спирам клипа. Опа. Гледай, тя много ме. Тия глиганите всичките по мене търчат. Опа, екстра лайф. Тия всичките направо по мене тичат. Аз една птица тук не мога да убием от половин час. Аре, една червена. О, е. Опа. Кои са безброи? Айде, че ги изпотепаме и спирам. Аз съм мъртв. Аз още не съм. Тука по средата на това има кръв. Ма би ги с пушката. Аз какво правим? Па не знам. Добре, бе, откъде ме бие? О, много са. Даже една мина покрай мене. Вещица ли е? Да. Ма те са никакви това. Много са досадни. Само на 50 кръв съм. А, вече 71. О, паяк! Аре, маче. Окрутих паяка. Ти ли го? Да. Аз по-напред. Не. Малък паяк. Аз убих един голем тука. Аз ти помогнах. Ти ми помогна, ама аз го убих. Ракети. Уе! Тука има бос, обаче чакай. Оу! Аре, ще го убиеме. Ще го убиеме и спирам вече, верно. Защото много време стана клипа. Млати с всичко, каквото имаш. Къде? Той е... Стреляй цветята! Стреляй... Опа!
Аз няма какво си знам. То много нищо вкусно на тебе. Аз свалям цветята ти го И аз си свалям нея. Да бе, това цвете, нали го накалтирах? Стой се. Нема ли откъде да отиде вече? Май да. Вече е лесно. Ма това ме дразни. Стана червен. Ма то отгоре имаш хелт. Да бе. Айде! Добре, това беше всичко от нас за сега. Аз съм Тайро 19. Чао!